В крайна сметка отбора на Хебър бе печеливш. Тогава главна действаща фигура бе Георги Николов, който обаче отдавна вече не е част от състава на Хебър. Сега възможност за Лазар Марин, който отправи първи удар в очертанията на сяване от страна на Мартин Величков. Получи се рикошет, който направи задачата на Величков. С капитанската лента в днешната среща. Немалко са отсъстващите футболисти за отбора на Етра. Затова обаче след малко първи удар към вратата на Петър Дебрелиев и намеса на... Не чак толкова трудно спасяване, но все пак състава на Етър, за да направят задачата си в останалата част от срещата малко по-лесна. Пита обаче с топката, с шанс за Етър, удар към вратата и спасяване от страна на Петър Дебърлиев. Успя да финтира Пенчев, достатъчно пространство имаше. Не липсват високите хора в състава на Етър, които да бъдат достатъчно опасни с глава. Ето удара с глава именно на играч, който можеше да застраши вратата на Петър Дебърлиев. Доста по-добре изглежда групата на Етър за днешната среща. Имаше сериозни проблеми с липсващи футболисти и състава на Етър. А сега има проблем с това попадение, което Марк Емелио Папазов реализира във вратата на болярите. Страхотен гол на футболиста, който е собственост на ЦСКА. В 17-та минута играча с номер 17. Още веднъж прекрасно овладяване на топката. Още с спирането той прати достатъчно далеч от себе си Мартин Николов, който даде възможност на левия крак на Марк Емилио Папазо да влезе в действие. А самия жест на Николас Пенев, който се хвана за главата, показва колко изненадващо и колко красиво е това попадение на Марк Емилио Папазов. Винаги е. Отново топка, която преминава през Марк Емилио Папазов. Анзи има пространство за удар. Отказа се в първи момент. Сега шут с десния крак на Йоанзи.